инициативата взеха участие седмокласници от средно училище Козма Тричков във Враца. Библиотекарят Петя Маринова уточни каква задача са подготвили за учениците. Ще им дадем пликове, в които сме накъсали сентенции, мисли на известни, световно известни писатели, свързани с любовта, като те на групи ще трябва да съединят самата мисъл. Задачата се оказа лесна за учениците и бе изпълнена за минути. Младежите споделиха посланията, с които свързват думата любов. Аз потърсих в интернет и харесах едно, което гласи, че любовта е като война. Лесно е да се започне, но трудно е да се спре. И любовта наистина е нещо, което продължава и се помни. Хората, които се обичат, трябва да се почитат и уважават. Това е най-важното, поне според мен, и да си имам доверие. Учениците представиха и презентация с литературни цитати. Ванеса Любенова уточни, че тя включва цитати от изучени вече от тях произведения от 5 до 7 клас. Тъй като много сме ги обсъждали, решихме, нали, че ги познаваме добре и ги включихме в презентацията. Това са разкази, стихотворения, народни песни. Трудно ли се намира къде точно е написано за темата за любовта в едно произведение? Ами то в произведението си има цитати, които са свързани с любовта. Понякога не е точно пряко написано, трябва да, нали, да ги разбереш. Да, то се разбира и просто откриваш ги и ги слагаш. Учениците написаха любовните си послания на табло в регионална библиотека Христо Ботев. Те ще останат в отдел Заемна на културната институция до края на месеца, за да може всеки читател да ги види и прочете.